в което ти си ни поставил точно днес, като участници в Твоето дело, в името на Отца и Сина и Святия Дух, в частност, като изпълнение на водно кръщение. Аз Ти благодаря, Господи, за всички тези души, които точно днес застават, Господи, и правят изповед с устата си на основание на тяхната вяра, че Те, Господи, Свят Татко, Те приемат като Спасител на безсмъртните им души, като наставник, като пътеводител на тяхните нодзе, и за да узаконят своята изповед, точно днес, в този час, те застават пред Тебе за желанието да преминат през водно кръщение, за да се запечати, Господи, тяхното покаяние в небесни места. Господи, аз Ти благодаря за това, че Ти си този, който си дал примера за изпълнение на това дело. И точно сега ние издигаме глас към Тебе и извикваме Святият Ти Дух на това място. Ние извикваме Святият Ти Дух на това място да установи Твоето действие, Твоите принципи. Господи, аз Те умолявам, нека тази вода да се превърне в извор на живот. И всеки, който влезе в тази вода тази сутрин и бъде потопен в нея, да възкръсне нов човек от нея. Нека тази вода да бъде извор на чистота, защото Твоето Слово казва, че водното кръщение е позив към чиста съвест. Нека от това място да се новороди едно ново поколение за Тебе. Едно поколение, което да Те следва в покорство, в смирение и в готовност с цената на всичко да ходи в Твоята воля. Господи, аз Ти благодаря тази сутрин за всичко, което правиш за нас. И се покланям пред Тебе. И предавам изцяло това действие в Твоите ръце. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Нека всички да кажем Амин. Нека Бог да Ви благослови. Както Ви казах, това е един уникален момент. И никой от вас не трябва да го забравя. Никой от вас не трябва да забравя моментът, в който той идва при реката. Моментът, в който той сключва договорни взаимоотношения с своя Бог. Всички вие трябва да знаете, че Бог е Бог на законността. Бог не върши неща, които не са законни. И Той учи своят народ да живее в законност. Да живее в законност във всичко, което върши, да бъде подпечатано и узаконено, както по лицето на тази земя, така и в небесни места. Можеш да кажеш амин. Така че днес ние сме дошли на това място, за да се извърши водно кръщение. Водното кръщение е позив към чиста съвест. Водното кръщение само по себе си носи своят смисъл. Всички вие искам да знаете, че във водното кръщение има една основа и това е потапяне. Не е поръсване, а е потапяне. Потапяне. От гръцки потапяне идва от думата баптизо. Баптизо, което означава напълно да бъдеш потопен. В това потапяне, или самото потапяне има своят символ. Символизира моментът, в който човек идва при Господа с цялото си несъвършенство, с всичките си грехове, защото водното кръщение е кръщение за покаяние. Кръщение за покаяние. Вие всички трябва да осъзнаете и да имате ясното разбиране,
че извън Господа живот няма. Имате ли го това разбиране? Извън Господа живот няма. Затова ние идваме при Господа, за да възстановиме животът ни, който е развален поради греха и непокорството в човека, да бъде възстановен чрез нашето покаяние. Така че когато идваме при водата, самото потапяне или самото тяло водно кръщение има своят символ. Човек идва грешен, идва отделен от Господа, идва в своето човешко плътско естество, което е подадено на греха, и когато бъде потопено, това символизира смърт. Не се притеснявайте, никой няма да умре физически, но ще бъдете възкресени духовно. Нека благодаря слава на Господа. Защото ако няма смърт, не може да има възкресение. Така че когато бъдете потяпани, това символизира смърт. Смърт на старото естество, смърт на греха, смърт на бунта, който не е отделял от Господа. И когато бивате извадени от водата, това символизира възкресение. Възкресение за нов живот, възстановяване на твоите взаимоотношения с Господа, обединяване с Бог. Ние всички сме преминали през това дело, по-старите вярващи на това място. Аз съм преминал през това дело и никога не забравям, че точно тогава аз дадах своите обещания. Днес е вашият ден да дадете своите обещания, защото Бог е Бог на обещанията. Той има обещания към всички вас. И Той казва, ако ме следваш, ако ми бъдеш покорен, ако бъдеш смирен, аз ще ти дам нещо, което светът не може да ти даде. Аз ще ти дам вечен живот. Аз се нуждая от вечен живот. Душата ми се нуждае от вечен живот. Живот, който да бъде в присъствието и в обещанието на Господа. Ти се нуждаеш от вечен живот. Така че днес ще бъде едно ново начало за всички вас. Днес вие ще бъдете новородени. Новородени от вода. Божието Слово казва, че ако не бъдеш новороден от дух и вода, ти не можеш да влезеш в небесното царство. Ти не можеш да влезеш в небесното царство. Има прекрасни примери в Божието Слово. Сам Христос отиде в водата. Той е един уникален пример. Той дава и наставление на своите ученици. И казва, идете, казва, и научете, казва, народите. И ги кръщавайте. Кръщавайте ги, казва, в мое име. Това е нашето наследство. Това е нашето послание към хората. Да отидеме при тях, както дойдохме при вас. И да ви предизвикаме, да ви призовеме да станете част от Божието царство. Но, за да станеш част от Божието царство, ти трябва да бъдеш кръстен. Да бъдеш кръстен от дух и от вода. Да бъдеш новороден от Господа. Да бъдеш едно ново създание, което вече не живее за своите сласти. Не живее по модела на този свят. Не е покорен на вавилонската система, която води хората в бунт и в непослушание, а се покорява на Господа. Така че аз ви благославям и искам да ви прочета едно слово, което се намира в Деяния на апостоли, в 8 глава от 26 стих. Божието Слово казва така: а ангел от Господа говори на Филип, казвайки: стани, иди към юг по пътя, по който слиза от Иерусалим през пустинята за Газа.
И той стана да отиде. И ето човек от Етиопия, скопец, велможен на етиопската царица Кандакия, който беше поставен над всичкото и съкровище и беше дошъл в Ерусалим да се поклони. На връщане седеше в колесницата си и четеше пророк Исаия. А духът каза на Филип: приближи се и придружи тази колесница. И Филип се завтече, да го чу, като прочиташе пророк Исаия и каза: ами разбираш ли какво четеш? А той рече: как да разбера, ако не ме опъти някой? И помоли Филип да се качи и да седне с него. А мястото от писанието, което прочиташе, беше: като овца беше заведен на клане и като агне пред стригачите си не издава глас. В унижение отмени се съдбата му, а поколението му кой ще го изкаже? Защото се взе животът му от земята. И скопецът заговори и рече на Филип: кажи ми, моля те се, за кого казва това пророкът? За себе си ли или за някой друг? А Филип отвори уста и като започна от това писание, благовести му Исуса. И като вървяха в пътя, по пътя, дойдоха до една вода. Колко от вас знаят, че няма случайни неща? Че Бог се движи винаги в план, в предварителни намерения. Той не те извика днеска да ходиш просто само по пътя и да стигнеш на някакво място, защото днес можеш да бъдеш на различно място. Можеш да бъдеш някаква кръчма, можеш да бъдеш в някакво нечестиво събрание. Но той те доведе на това място, защото има план с теб. Кажи на човекът до себе си: Бог има план с мен. Те стигнаха до една вода. Ние стигнахме до една вода, но какво ще се случи? И скопецът каза: ето вода. Какво ми пречи да си кръстя? И Филип рече: ако вярваш от все сърце, можеш. А той в отговор казва: вярвам, че Исус Христос е Божият син. Тогава заповяда да се спре колесницата и двамата слязоха във водата. И Филип, и скопецът, и кръсти го. Идването ни при тази вода не е случайно. Бог чака изповедта на вашата уста. Вие вярвате ли, че Исус Христос е Божият син? Да. На основание на вашата вяра нищо не може да ни попречи да ви дадем водно кръщение. Но преди това искам да ви попитам: всеки един от вас, самостоятелно ли е вашето решение да дойдете и да участвате в водно кръщение? Сестра Любка, самостоятелно ли е твоето решение да дойдеш и да участваш в водно кръщение? Да. Напълно самостоятелно. Да. Сестра, самостоятелно ли е твоето решение? Да. Брате, самостоятелно ли е твоето решение? Брате, самостоятелно ли е твоето решение? Сестра, самостоятелно ли е твоето решение? Отзад минете напред. Самостоятелно ли е твоето решение? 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 Твоето решение, самостоятелно ли е? Самостоятелно ли е твоето решение? Самостоятелно ли е твоето решение? Самостоятелно ли е твоето решение? Тъй като помежду нас има и по-млади хора, около 14 годишни, тук присъстват и тяхните родители. И аз единствено и само мога да освобода това тело от тогава, когато чуя съгласието и благословението на тяхните родители. Тук има едно момче, на колко години си? На 13 години. А тук помежду нас е неговият баща. Брате, ти съгласен ли си твоят си днес да бъде участник в водно кръщение?
ясно разбираш и осъзнаваш, че това е отговорност, която сам ти като негов родител трябва да носиш на своите плещи и да го водиш и да го възпитаваш в Божието Слово. Нека Бог да те благослови на тази изповед. Аз благославям този млад мъж да бъде участник в това дело. Той бе на барса. Тук помежду нас има още едно момче. На колко години си? 15. На 15 години. Но тук е и твоят баща. И аз искам да го попитам, брат Стойчо, съгласен ли си твоят син и благославяш ли го да бъде участник в водно кръщение? Нека Бог да те благослови. Тук е моментът да ти кажа, че ти си човекът, който взима това върху своите плещи, да го възпитаваш и да го водиш в Божиите пътища. Помежду нас е още едно момче. Той ще взима ли? На колко години си? Ти си на 12 години. Тук е и неговият баща и аз искам отново да го попитам. Съгласен ли си твоят син да бъде участник в водно кръщение? Добре, и да го благословиш в това. Бог да те благослови. Тук е моментът отново да ти кажа, че ти имаш отговорността да водиш и да възпитаваш това дете в Божиите пътища. Нека Бог да ви благослови. Така че сега е моментът. Нека всички да се организираме. Нека всички да се организираме. Не знам.